Здравейте, приятели! Добър вечер и добре дошли в поредното издание на Българи Медия и Спанеум. Днес с мен Петър Иванов, представител на Хуманен Алианс, и с моите гости Николай Първанов, също представител на Хуманен Алианс, и Иво Тасев, представител на Сдружение Градът. Здравейте! Здравейте! Така ще имаме удоволствието да дискутираме една доста сложна тема, която сме озаглавили изкуствен интелект и трансхуманизъм с подзаглавия «Революция на ограбеното бъдеще». Аз ще започна с няколко уводни думи и след това ще дам възможност на моите гости да се включат, за да дискутираме по така поставената тема. Ще започна само с така поставяне на някои посоки, някои рамки на самата ни дискусия и дефиниция на понятията, които сме използвали в самото заглавие, защото е важно все пак да започнем с това какво е изкуствен интелект, какво е трансхуманизъм и защо говорим за революция. Преди да стигнем до това какво е изкуствен интелект, всъщност може би първо трябва да кажем какво е интелект, защото интелектът, ако и да интуитивно човек да си го представя, той си има със сигурност така ясна дефиниция. Тя е свързана не само с това, което буквално от латински, от думата intelligere, която е корена на интелект, което означава буквално да разбирам, способността за познание и за разбиране. Това е най-общо казано понятието интелект. Но той има в себе си много повече нюанси от чистата логика. Не е само свързано с това човек да може да прави логически връзки и да разсъждава. А в понятието интелект много пъти се има скрити нюанси, които от древността са познати под едно понятие, наречено нюс. Нус също му казват. Нус, или което всъщност е, за древните хора е било начина въобще да се разкриват нещата. Т.е. начинът да бъдат познати, да бъде познат света около нас, и те са го свързвали винаги с един процес на откровение, което е висше, т.е. откровение, което идва отгоре към тях, от божествена реалност. Сега за съвременния човек понятието интелект, особено след серията технологични революции, даже знаете, в момента се говори не случайно за четвърта индустриална революция, в която се намираме след предходните три, е доста сложно на съвременния човек да си представи такъв тип интелект, който е свързан с нещо, което е различно от наука. Просто защото от дълго време насам ние сме възпитавани в това, че науката е тази, която единствено и само е меродавна и само тя може да дефинира и да бъде източник на истинско познание. Което е доста спорен въпрос. Аз ще го дебатирам, може би, днес и този въпрос с моите гости. Дали само чрез така дефинираната наука ние можем да бъдем... Дали само тя може да бъде истински извор на знание или на познание. Но общото схващане като цяло в нашето съвреме, в което живеем, е това, че общо взето нещо, което е доказано от науката, това е истина. Другия проблем с този тип дефиниция на интелекта е това, че въобще в съвременната наука пък тя не разглежда понятието истина като някакъв абсолют. Истината за от научна гледна точка не е нещо, което, към което ние се стремим, което е абсолютно и ние се доближаваме до него. Напротив, в науката, чрез така начините революции или пробиви в определени научни сфери и области, има един такъв път, който е свързан с определено подскачане, скоци, скокообразно ние достигаме до определени нови, сякаш дефиниции, понятия, схващания и съответно стигаме до, може би, до нещо, което е по-близо до истината.
но самата истина не е поставена като, като крайна цел. Просто защото за съвременната наука понятието абсолютна истина няма смисъл. И там такова понятие няма. И сега се връщам към изкуствения интелект. Изкуственият интелект, той естествено е опит да се по някакъв начин да се симулира или да се наподоби човешкия интелект. Защото човек винаги е правил нещата по някакво подобие. Ако се изключи особено този елемент на трансцедиране или на превъзмогване или на откриване на определени истини свише, на практика човек е ограничен в измерението на това, което е познатото му. И съвсем естествено от тази гледна точка изкуственият интелект да бъде опит на човека да първо да познае и второ да симулира определени процеси на самото негово познание. И всъщност той възника като дял в информатиката и всъщност още през средата на миналия век един доста известен тогава математик, който между другото в информатиката също има сериозен дял в нейното основополагане, Алан Тюринг, и той още през 1950 година поставя така един тест, наречен тест на Тюринг, с който да се определи дали един алгоритъм има интелект. Като трябва да кажем, може би още в този момент, че досега няма алгоритъм, който да е преминал теста на Тюринг. А теста на Тюринг не е много сложен, той всъщност гласи, ако човек в общуване с един алгоритъм остане с впечатлението, че общува с човек, с друго разумно същество, защото това пък другата дефиниция за интелект е нещо, което е разумно. А разума е всъщност свързан с това човек да разбира и да схваща нещата. Значи, ако останеш с усещането човека, че срещу него стои друг човек, значи тогава може да се приема, че поведението на алгоритъма е интелигентно в този смисъл, че е станал изкуствен интелект. Или че отговаря на, или че преминава този тест. Сега имало много предсказания, прогнози на такива разни технологични гурута, визионери, така наречени, които са твърдели през годините, че еди до кога си, до 2009, до не знам коя година, все години в миналото, че теста на Тюринг ще бъде преминат. Но факт е, че до момента теста на Тюринг още няма алгоритъм, който да го е преминал. Това не означава, че няма да се появи такъв. Но просто го споменавам като един любопитен факт. След това в заглавието имаме и понятието трансхуманизъм. Значи, трансхуманизъм, това е едно философско течение, което се заражда още от миналия век, но набира скорост в началото на настоящия, което търси всъщност да направи така наречения отвъден, буквално това означава трансхуманизъм, отвъден човек или супер човек. Човек, който да му се разширят неговите когнитивни и всякакви други умения. Включително тези, той да бъде по способен да опознава и да владее околния свят, т.е. да господарува над света, над материята. И също да трансцедира, т.е. да превъзмогва свои личностни недостатъци, ограничения, дори напоследък все повече тенденцията е това да се прави още в зародиш, т.е. още преди да е роден плода на човека, дете, преди да се роди, да се тунингова, така да се каже, макар и да звучи грубо, но идеята е точно тази, да се тунинговат определени негови гени, било да се отрежат такива, които са проблемни или биха били проблемни в бъдещето, според това, което науката казва, или да му се привнесат определени други такива. Тоест, си говорим буквално за генна модификация. Това е нещо, което, върху което, между другото, активно се работи и независимо от това, че има възприети още преди време, и то преди доста време,
етични норми за работа с генетичен материал, всъщност и такъв тип експерименти и опити, това не спира определено виждане дори с скорошната пандемия и начинът, по който се реагираше и се действаше с тези ваксини, за които много предавания сме говорили, няма да отделям сега време за това, но те много ясно стана за всички, че са тип точно генна терапия, без да и казват така, дори се наложи да сме на дефиницията за това, що е ваксина. Само и само да се класифицира като ваксина. Значи, транскомунизмът, най-общо казано, е усъвършенстване и подобрение на човека и неговите способности с помощта на технологията. Тоест е търсене на симбиоза и на някакъв вид хибридизация, би го казал, между технология и между биологията на самия човек. Или, с други думи казано, търсене да се постигне нещо, което повече прилича на биомашина, отколкото на оригиналното творение човек. Сега, казвайки тези неща, аз ще мисля, че в дискусията ще стане по-нататък ясно, че може да се окаже, че има всъщност наистина трансхуманизъм, който обаче е добър в един съвсем обаче друг смисъл. Но това тепърва, ще го видим дали така ще стане. Още не знам, моите гости може да мислят така, може да мислят и другояче. Не сме имали, между другото, с тях, освен че съм ги поканил, не сме имали никакъв доверителен разговор, така че ще им бъде много любопитно да чуя техните позиции, техните и тяхното мнение по темата. И накрая революцията ще оставя за по-нататък. Тя е по принцип и самата революция като понятие има много дефиниции, но най-общо казано, това, което всеки сигурно схваща и като чуя за революция, става дума за нещо, което е някакъв рязък скок или прекъсване. Тоест има прескачане или прекъсване на нормалната линия на едно развитие. И общо взето, тук искам да спра, за да дам възможност да се включат и моите гости и да кажат и това, което всъщност за тях е изкуственият интелект, къде го виждат, има ли го като приложение в момента и до каква степен е неговата полезност, а има ли всъщност и рискове от определена негова вреда в някои области на нашето битие, на нашето съществуване. Така че давам им думата, който иска от тях да започне, може би Николай. Добре, аз ще започна. Благодаря за поканата. Много интересна тема. Така, интересни рамки ти сложи. Това, което ти ме пита за как въобще виждаме изкуствения интелект, аз за момента, може би моят сблъсък с изкуствения интелект е по-скоро свързан с социалните мрежи, където всъщност с search engine, въобще, както и с някои така доста полезни и улесняващи работата ми неща. Където, да кажем, имаш някакъв движи се човек. Виж, тези неща са още много нови. В смисъл, дори не съм си играл, нали, не съм имал възможност да ги видя, да ги тествам. Защото рекламата е едно, наяве, като трябва да свършиш работа, вече тогава се вижда дали ще ти свърши работа или ще станат по-сложни нещата, но има много така неща, които идеята ми е да помогнат на човека, да кажем, да отделят, да кажем, танцуваш човек, може да го отделят само човека, да разпознат, че това е човек, който танцува, който има еди какви си дрехи, да го отделят от, да кажем, от бекграунда и не искам да влизам в някакви много така подробности, но има много така полезни неща, но напоследък почнаха да се появят и такива неща, като примерно казваш на интелекта или дори Google изкараха едно, каза се Imagine, където дори можеш с определени думи да караш изкуствения интелект да ти рисува. Примерно казваш, искам панда, кара сърф и свири на китара с хавайска риза. И то ти го прави да изглежда почти като снимка. Или казваш, но искам да е в стил Моне. И то ти го прави в стил Моне, нали? Или в някакъв друг стил. Google още не са го, така, не са го споделили този код, защото още те казват, че имало да бил много мощен и така нататък, може те да го разбират. И още е подобни неща, които човек почва да се замисли за своята професия, за бъдещето и, нали, доколко определени клиенти, примерно, биха си казали, за какво ми да не имам някой човек,
който ще трябва да му обясня, дали ще ме разбере, той ще вложи своя визия, ще ми даде съвет, прием как да стане по някакъв. Нали, може да избегнем всичко това и хем по-ефтино, направо да си имаме един робот, да му кажа какво да ми направи, да той го направи. И приключваме. Нали, няма да изчезне в отпуска, няма нещо такова да се случи, просто казваш и ти се изпълняват желанията. Това е един от проблемите, които виждаме. Говорим, че нали, то много се пълни в момента с един такъв чисто генеративен арт, се казва. Нали, изкуство или не само, но неща, които се генерират много бързо. И както дори в компютърните игри, така приумножа, има дори такава игра, която ти генерира N на брой светове, вътре N на брой еволирали живот и същества и ти можеш, може би не N на брой, защото сме така с ограничен живот, но да изследваш някакви такива планети, които един компютър ти генерира. Нали, имаше такава игра, спомням точно сега името ви, по-добре да не я хваля. Да не си изгуби някой друг време, да не си изгуби някой време, аз не съм си губил, слава Богу. И въобще подобни неща, нали, така изглеждат по-безобидни, нали, тези неща, с които поне аз съм се сблъсквал, но и по-интересно е, според мен, да разискваме още и бъдещето, и защото нещата навлизат с голяма скорост, или поне така изглежда. И също, мен също ми е интересно и въобще цялата концепция, защото в заглавието пише революция, според много хора това не е революция, а е еволюция. Смисъл, дори като съвсем естествения, и както каза, нали, че нали, биологията свързана с машините или въобще, нали, такъв вид симбиоза, че това е най-естественото нещо, всъщност следващата крачка да бъдат, нали, хората и без това се възприемат като биологични машини, но сега да им се прикрепят определени помощни неща, знаем на Мъск, Neuralink и въобще... И то има много приложения, има приложения също във връзка с, нали, хора в, с определени болести и така нататък. Но като цяло се вижда една тенденция това да стане все по- и по- така общо достъпно. Като вид тунинг, ти го каза тунинг, нали, точно малко, нали, сайбърпънк, така да се каже, нали, хората си добавят определени неща. Има такъв израз. Всъщност, извиня, ще прекъсвам, да? Малко да допълня дори самия си въпрос. Изобщо възможно ли е те малко изкуствен интелект, нали, ти в момента даде примери за това как се ползва в това да се генерира някакво изкуство, може би от това, че изкуствен интелект и изкуство имат някаква, си приличат, нали, някой ще каже, даде ми, окей, ето, значи точно изкуствен интелект си е баш за тая работа, но малко го замитат под килима, според мен самия изкуствен интелект много-много не се говори, макар че, нали, има доста хайп покрай него. Но каква е връзката му с трансхуманизма, както ние сме го поставили самата тема? Или с други думи, възможен ли е трансхуманизъм без изкуствен интелект? Може би така да поставя въпрос. Да, аз пак ще, добре, аз ще се включа пак. Ами според някой не е възможно. В смисъл, според някой дори това е... Нали, да, прав си в това, че се замитат малко нещата от тази гледна точка, че нали, това са по-така лъскавите маркетинг неща, които виждаме като възможности. Има много, така, много по-притеснителни неща, свързани особено с следене или въобще с концепции, които се развиват. Мога навлезна в по-дълбоко. Дори в някакъв смисъл този изкуствен интелект да почне да познава много по-добре хората от самите тях. В смисъл да почне той да те познае, да те знае, да те познава като поведение, но не само като поведение, като биология, реално да почне да прониква въобщето във всяка сфера. Нали, не само дори да ти помага в работата, да те насочва примерно каква, да кажем, сексуална ориентация си. Нали, да не се чудиш, просто изкуственият интелект те наблюдава и ти казва, ми ти си еди какъв си. Или това е, беше казано от един от, така да се каже, пророците на изкуственият интелект, който също твърди, че той е в основата или всъщност благодаря на него ще случи тази еволюция или това свързване. Мисля, че има нужда. Той е като катализатора. И това е така доста стар блян или би казал фантазия още от ако си. И той е още по-древно, но ако се знаете на Артър Кларк, Одисея, първа, дори има една книга си, дори има филм на Стенли Кубрик, нали, знаете как едни маймуни, които танцуват около един черен монолит, който ги катализира и тези неща, мислещи същества.
Според много хора, всъщност, този изкуствен интелект по някакъв начин ще катализира и човека да мине в някаква еволюция. Моето лично мнение дали е нужно за трансхуманизъм изкуствен интелект, нали аз смятам, че не е нужен. Особено там има цял проблем, свързан с това, че ето каза се, че компютрите, въобще машините могат да изчисляват неща за части от секунд, неща, които човека, нали, няма такава способност, няма такава възможност. Но това се казва, че е всъщност много по-висше, отколкото самото мислене на човека, което според мен е много голям проблем, защото това не е така. В някакъв смисъл изкуственият интелект е много добър калкулатор. Нали, не говорим за... Малко грубо го казвам, но... Много хубаво го казвам. Нали, един голям калкулатор, който е много бърз, но този калкулатор той не е над човека въобще. Не може да бъде над човека. Въпросът е, че проблема си с въобще изкуственият интелект и самия му зародиш е, че е много обвързан с точно определени идеологии в трансхуманизма. Не случайно споменах за Артър Кларк, Одисея първа. Това са определени блянове фантазии, въобще как човечеството ще се развие, нали, че ще придобие много големи способности, че това, което ни липсва всъщност, е да можеш да изчисляваш някакви неща за части от секундата, дори така имаше един успех на изкуствен интелект, казва се AlphaFold, нали, когато също изкуствен интелект е решил проблема на сгъването на протеините, чисто в биологията, нещо, което се смятало, че прямо трябва да се изчислява едва ли не стотици хиляди години, което, разбира се, беше подложено на много голяма критика от определени специалисти, че всъщност рекламата не отговаря на сами резултати. Но проблема е, че просто ни се, как да кажа, има цяла тенденция как това е просто бъдещето и ние ще живеем много по-добре. Всъщност един човек ще живее много по-добре, ще разшири възможностите. И оттам-то така се чува дали да влизам нататък, защото има и, нали, свързани с съзнанието на човека, дали съзнанието може да се качи на хард диск или въобще за самата идея да живеем, нали, да сме хора, човека да е безсмъртен в някакъв смисъл. Въпросът е, ти казваш, нали, че по-скоро може би не, но аз бих казал, добре, как ще се получи тогава тази подобрена версия на човека, като всъщност тази нова наука, тя точно това постулира. Тя всъщност казва, да, за да се получи подобрена версия на човека, той трябва да, всъщност неговия интелект трябва да бъде усъвършенстван. И то в посока, ти каза, един мощен калкулатор, посоката всъщност е изобщо за така начиният измерим подход въобще в науката, то е зададен още преди много години, преди повече от век или векове дори. И когато самата наука се насочва в посока, която е тя иска да бъде предимно емпирична. Още нека си помним Франсис Бейкън, нали, който се води бащата на емпиризма, който е живял в 17 век. Може да кажем, че още от тогава се започва или се поставя в научността, или се отделя всъщност науката от духовността, която до този момент е била и е вървяла винаги ръка за ръка. Или така, с други думи казвам, започва процеса на секуларизация, т.е. на отделяне на науката от вярата, даже в един момент хората, които са били занимавали с теология или са изследвали или са търсили откровението свише, това за което започнат, те в един момент биват натикани в ъгъла, защото те не се вписват вече в модерната концепция за това, що е наука. И сега, ако каже, ако за тогава един учен е бил съвсем естествено да изповядва своята вяра в Бога, просто защото е признателен за това, което му се открива, защото дори за дори самата дума, дори български откритие, тя е със същия корен с думата откровение. Т.е. за да има откритие, то някакси трябва да се открие. Нали? И тук цялата дилема е как става откритието. За трансхуманистите, тази философия, откритието, то идва вследствие на подобрените възможности. На това, че ние сме станали хипер или супер способни, бързо, примерно, има такива, значи, казано съвсем конкретно,
може би едни от най-големите постижения към момента на настоящия в изкуствен интелект са свързани с разпознаването на образи. Значи, това е имитацията на структурата на човешкото око, как човек, човешкото зрение по-скоро, не само око, а човешкото зрение. Как може, как ние възприемаме това, което виждаме. И с напредъка на технологията, така да се каже, с появата на все по-бързи, все по-мощни и изчислителни средства. Чували сте, може би, за закона на Мур, един от известните служители в IBM, който преди доста години го е казал, че на всеки, мисля, че бяха всеки 2 години, се удвоява мощността на новите процесори, на новите компютри, на новия хардуер. И закона на Мур, той до голяма степен се е оказал поне по-настоящен валиден. Тоест, действително е имал такъв процес. И в един момент човек почва да разчита на това, че понеже има по-големи способности изчислителни, значи може му се подобри зрението. Може почне да вижда и през стената. Защото има начин, по който това да се постигне. Или може да и както знаем, примерно в някои други видове, животински говоря, как имат примерно супер остър слух. Например, известно е, че кучета, примерно, чуват многократно с пъти повече, колко човека, защото човека да не му се подобри примерно слуха. Да почне да чува по един такъв свръхестествен начин, така да се каже. Но цялата посока, която се задава от този тип наука, тя говори за успехите на човека в бъдещето. Т.е. за трансцедирането или за превъзмогването на неговите ограничения в едно бъдещо време. Ние това за бъдещето сме го чували и преди по времето на Соца, тогава ни говориха за светлото бъдеще. Помните, тия, които сме живели в тези времена, сега за по-младата ни аудитория, за тях това може би е не толкова познато, но пък сега и на тях им се представя и така им се маркетира също едно светло бъдеще. Бъдещето, което от една страна им се маркетира като светло, от друга страна за мнозина вероятно е и плашещо. Защото не знаят какво всъщност ги очаква и дали в това такова бъдеще ние като човеци имаме или ще имаме ли място. Както каза ти, да не се окаже в един момент, че човека става излишен. В цялото уравнение човека става като някакъв апендикс, който трябва да бъде отстранен. Има, може би, такива рискове в едно такова развитие. Има нещо парадоксално обаче в това, което казваш ти, и то е свързано с тази визия, която винаги определени групи хора са имали за бъдещето. Определени, даже бих ги нарекал интелекти. В случая изкуствени интелекти, естествени интелекти, интелектите имат визия за бъдещето. И то обикновено е светло. За мен обаче е интересно да разгледаме, че всъщност ние живеем в едно бъдеще. Ние живеем вече в бъдеще. Някога нашето настояще е било бъдеще за някой друг. И ние сме преживяли някакви индустриални революции. И интересен въпросът всъщност доколко нашия живот се е подобрил. Разбира се, това е много широк въпрос, защото ние можем да го разгледаме в различни аспекти. Да, продължителността на живота в Европа и в цивилизования свят и в Америка, вероятно, е по-дълъг. Но това означава ли, че качеството на живот всъщност е по-добро? Означава ли, че всички проблеми на човечеството са решени? И още нещо по-интересно. Означава ли, че технологиите, които са въведени за да помогнат на човека, в момента не са създали едни огромни проблеми, с които трябва да се справяме? Като, например, проблеми, свързани с унищожаването на околната среда. Благодарение на друга революция преди известно време, която е свързана с използването на горива, с използването на механизация. Един процес, който много прилича на това, което в момента ние обсъждаме. Тоест, говоря за това, че в предишната индустриална революция може да се каже, че пак не естествени, те са естествени, но как да кажа, изкуствени сили се вливат в продуктивността на човек. Тоест, започват вместо коне
или вместо ръцете на хората да работят машини. Говоря за индустриалната революция, където машините започват да вършат голяма част от работа, която преди това се извършва от хора. Продуктивността се покачва многократно. Но какви са резултатите от това в момента? Да, ние наистина всички живеем в едни, или поне в нашата част на света, живеем в къщи, имаме възможността сравнително лесно да имаме достъп до храна и вода, нещо, което нашите предци са правили по-трудно, но въпреки това се сблъскваме и с други проблеми, които те не са имали. Тоест, този идеята за постоянно решаване на проблемите на човека с решения извън човека е много стара и всъщност, как да кажа, никога тази идея, която е утопия, няма да се сбъдне по такъв начин. Но се върна малко и аз да коментирам за изкуствения интелект. За съжаление, аз мисля, че, или всъщност не знам за съжаление, може би трябва да започнем от там, че в крайна сметка има различни типове изкуствения интелект. Те са свързани с това какви проблеми решава изкуствения интелект. В момента дори, в нашето настояще, ние използваме често изкуствен интелект, дори без да знаем. Има вече изкуствен интелект в телефоните, има изкуствен интелект в автомобилите, но това са изкуствени интелекти, т.е. модели математически, които решават много конкретни задачи. И често пъти резултатът от решаването на тези конкретни задачи е повишаване на продуктивността. Натовареността също така на човек, както можем да разгледаме влиянието на мобилните устройства върху нас, влиянието на социалните мрежи и въобще спорен е въпрос с дали продуктивността води до високата продуктивност, води до качествено добри резултати за човека, но да не задълбаваме в тази тема. В същността на трансхуманизма обаче стои една мечта, един идеал за създаването на изкуствен интелект, който е много повече от това да решава един конкретен проблем. Да оптимизира, би го казал, определена операция или да оптимизира определен процес. И всъщност говорим за изкуствен интелект, който може да разпознава определени явления, да ги анализира, на базата на тях да взима други решения и да влияе на средата около себе си. Като още по-напред в мечтите, говорим за един изкуствен интелект, който реално има разбиране, че той съществува, има разбиране, че е отделна единица, има възможността да взима решения и наистина да наподобява човешкия интелект. Разглеждайки тази мечта, според мен трябва да направим връзката с трансхуманизма, с идеята за това, че човек, много интересно, в дебрите на, вероятно, на трансхуманизма стои идеята за трансцендирането на човек. Интересното обаче, че става въпрос за трансцендиране над биологичното ниво на човек. Тоест, по някакъв начин трансхуманистите имат в себе си един вложен, но не осъзнат, как да кажа, може би дори манипулиран така мечта за живот, който е не само в биологичната единица. Въпросът е, че плоскостта, по която се разработват техните теории, е свързана с технологичното. Тоест, единственият изход на човека от биологичния свят, от биологичната смърт, включително желанието на човека за живот отвъд хоризонта на смъртта, е свързан с технологично решение, което за мен говори за, как да кажа, не искам да казвам твърди думи, но ограничен интелект. Ограничен интелект в формата на технология. И е много интересно да мислиш за бъдещето на човека извън човешкото. Тоест, бъдещето на човека е свързано с нечовеци. Или следващи човеци, които нямат в себе си човешко. Тоест, те имат биологичното в един момент дори става, как да кажа, противно. Става нещо, което е нетърпимо и по някакъв начин основен проблем на човек. Човешкото става слабо, всъщност, защото се появява нещо друго, което е по-силно, но интересно. Тук няма ли го и то е друг парадокс? Не прилича и малко на приказката за барон Мюнхаузен, ли беше, ето
сам се хваща за косата и се изтегля. Значи, можем ли ние, ако ние сме направили нещо, може ли то само по себе си да ни изпревари? Това е също един интересен въпрос. Как може творението в случая, това, което е наш продукт, малко ли много, защото все пак ти говори за изкуствен интелект, но то е реално серия от алгоритми, т.е. това са програми, които някой програмира. За това нещо стоят умове на човеци, стоят математици, стоят физици, стоят учени хора, които са намерили определен подход за решаване на, както казах ти, на определени задачи. И между другото, още от миналия век един немски философ прави тая постановка, казва, човек е вече от Homo sapiens, което буквално от латински пък означава човек мислещ или мъдър. По-точно мъдър. Homo sapiens, от мъдър човек, той казва, вече преминаваме към Homo faber. Homo faber ще рече човека, който е вече творец, смисъл, той ето ги прави нещата. Този, който е точно тип създател, човека създател. А пък в трансхуманизма дори още по-напред се развива тая философска идея и тая нишка. Там вече говорят за homo superior, т.е. превъзходния, човек, който е превъзходен. Но ти много хубаво каза къде е посоката на това превъзходство. Той е превъзходен в това, че вече е по-добър във физическия свят, физическата реалност, или е постигнал по-добро качество на живот, или къде човека става превъзходен всъщност. Има ли такова превъзходство истинско, или това е, както ти го каза, една антиутопия, или може би за хората, които са посветени на трансхуманизма, една утопия. Тоест, това е нещо, което за тях се вижда като нещо добро, а не като дистопия, т.е. като нещо, което човек не иска да попадне в него. Аз бих се включил, защото е много интересно това, което кажеш за антиутопия или утопия по-скоро, за тези умове. Защото всъщност тази идея пак се развива се от до някъде хеми от човешки интелекти. Иво така спомена също и въобще от интелекти, което също е много интересно. Бих казал, че наистина това, което се дава като решение, е нещо много, много ограничено. Реално виртуалния свят или това, което самият този пример, ти да издърпаш себе си, това е нещо изключително... Виртуалният свят е изключително ограничен. Дори много хора, които прекалено много дори играят гейминг, знаеме, поне аз казвам, дори това е нещо от личен опит, с хора, които съм говорил, които имат определени дори чисто проблеми в реалния свят. Освен целият този проблем, че човек става, печели в виртуалната реалност, в истинската реалност става лузър, но въобще чисто, че биологията все едно е нещо гадно, Отидеш сред гората, нещо почте сърби, нещо да те атакува, Мисъл, природата качели почва да си казва, ти нещо много се отдалечаваш, от място, където си поставен да бъдеш, да се грижиш, да правиш определени неща. Разбира се, тук природата, не че има такова нещо като природата, но да, човек по някакъв начин се отделя и наистина това е много, много ограничено. Но за много хора, аз това съм от евангелистите на този тип философия, това е, защото съм се чудил, нещата, които те казват, звучат много страшно, въобще като развият цялата идея, но интересно, че тяхната позиция наистина по-скоро като към утопия, в смисъл те смята, че това е неизбежно. Смята, че така ще се случат нещата. Нали, както дори Хъксли знаем за този смелия нов свят, което също е точно така. Нали, това е един смел нов свят, който... Но интересно, че дори той и много други не се отвръщават от тази идея. Някакси са... По някакъв начин тя много ги е прихванала и те работят, са работили въобще, всичко са правили въобще към с идеята това да се реализира. Просто това е интересно, че много тези хора, те хем виждат потенциалните умопомрачителни проблеми, хем някакъв смисъл им е интересно какво ще се случи. Дори четох и така на Google, те имат специално свързано с такава плени постулати свързани с етиката, за изкуствения интелект. И един е, че не трябва да предизвиква никакво увреждане, освен ако
ползата е по-голяма. Или с една дума, освен ако цел... зависи каква е целта, тя може и да, нали, може самите средства да оправдаят. Мисъл, нали, целта оправдава средствата. Така че има много хлъзгави неща, които... И това е, това е един проблем, че хората в някакъв смисъл смятат, че това е по някакъв начин неизбежно, че това е естественото развитие. Аз не смятам, че това не е естественото развитие, то дори е много неестествено. Иво спомена за индустриална революция, път, който сме избрали да вървим и виждаме, че има изключително големи проблеми в този път. Безспорно проблеми има и къде отива, бих питал аз, къде отива етиката в случая и къде отива взаимоотношението човек спрямо човек. За да се стигна до там, че един от апологетите, ти мисля, че го беше споменал в предишни предавания, от апологетите на тези нови философски течения или утопии, или от наша гледна точка по-скоро дистопии, който се казва Ювал Ноах Харари. До такава степен беше се стигнал, аз съм гледал негово интервю, което буквално си заявява, казва ми, големият ни проблем в случая не е някакъв друг, а какво ще правим с масата безполезни хора, които ще се окажат, че вече са ни абсолютно излишни. И той в неговата глава решението, нали, за това, че има много такива безполезни хора, каза ми, аз със сега каза друго решение не виждам, освен това дрога и компютърни игри. С това да им уплътнявам, така да се каже, времето, за да не се бунтуват. Но това звучи също страшно, защото ако погледнем и в момента, дори с младото поколение, каква степен се буквално зомбира пред всякакви технологични такива гаделичкащи човека занимания, които му се струва, че прекарва супер пълноценно, в същото време реално е под въздействието на, може би, точно както казахте и преди малко и двамата, други интелекти. И те са, да, в някакъв смисъл си изкуствени интелекти, защото не са онзи естествен интелект, който дори в самото поколение да се развива. Защото ако аз стоя пред екрана денонощно и цъкам някаква супер интересна игра, която така е направена, че допълнително ме провокира и мотивира, и аз изпитвам вече необходимостта да я играя, защото ако не я играя, все едно не съм си взел, така да се каже, дозата удоволствие или удовлетворение от това, което считам за важно, къде отива моят естествен интелект? Може само да вметна нещо много интересно, че изкуственият интелект много държи човека или, нали, човеците да оставят, да кажем, телата си, да оставят този свят и да се все повече и повече се преселват в определени виртуални реалности. А от друга страна, той или, нали, по принцип, този изкуствен интелект, той пък много държи той да се материализира и да влезне в живота и той да почне да се грижи за определени процеси. Което също е много интересно, че мисля, че тук много, много сериозно се подхлъзва човечеството, нали, че всъщност е по, едва ли не е по-више да нямаш тяло, да живееш някакъв ограничен свят, но пък самите тези технологии, те много държат да влезнат реално в този свят. Те ще гледат домати и чушки, нали, това е СЕМ, има дори такива, които разпознават, нали, една краставица как ще порасне, дали да я отрежат, дали да не я отрежат, те да се грижат за природа, те да измислят определени неща, което е много интересно. Защо толкова е важно в човека да остави тялото си себе си, в този смисъл това как е създаден, а пък той все повече и повече, или то по-скоро, нали, той е казвам просто като изкуствен интелект, да се въплощава в нашия свят и да бъде така все по-реален, осезаем, да приема нашата форма дори. В тази посока, между другото, много интересно, имаше написана една книга от един също апологет на тези нови философски възгледи, Кевин Кели. Книгата му се казва Какво иска технологията? В по-общ смисъл, ние говорим тук за изкуствен интелект и трансхуманизма, той я обобщава като технологията и това включва всичко, което човек е успял да изобрети, да внедри, да вкара в употреба всякакви технологични постижения и достижения. Той ги представя в тази своя книга като жив организъм. Какво иска технологията? Така му се казва книгата. И е доста любопитна.
Не знам дали сте се запознавали с него или въобще познат ли вие като творец или като мислител Кевин Кели. Аз мога само да добавя нещо от малко преди този конкретен въпрос, свързано с това, че всъщност откривам как този трансхуманистичен поглед всъщност е доста излъган. От една страна, той е въведен в една строго материалистична среда, в която материята владее всичко. Края на биологичния живот е края, може да се каже, нали, на материалния живот. И това е края на всичко. И всъщност този поглед е много силно повлиян от от желанието наистина на този живот да не свършва просто с биологичната смърт на единицата и въобще бягство, страх от биологичната единица. Интересното за Ювал Харари, за което ти спомена, Петър, е, че всъщност той смята, че това е много приложимо занимание за хората, игрането на игри и наркотиците, защото според него така или иначе хората играят игра още от древни времена и тя е наречена религия според него. Тоест те играят една игра, защото играят по определени правила. Тези правила са измислени от тях. Те събират някакви точки и накрая на живота печелят някаква награда. Това за мен също показва точно този поглед, който е изключително заключен само в материалния свят. И за мен показва откъде всъщност започва всяко негово съждение. Това е парадигмата в живота на един така известен трансхуманист, който между другото участва в доста, как да кажа, влиятелни кръгове, които пък имат своя план. Дори в наскоро в Давос за пореден път се обсъждаше, имаше така ръч, нали, нещо, което е спешно да се бърза, да се побърза, да се развие и нади използването на изкуствения интелект във все повече сфери в момента, като критично важно за продължаването на тази крива на продуктивност, която в момента спада поради различни икономически условия. А относно Кевин Кели, за коя част точно от книгата, Петър, имаш предвид? Само преди да продължим с Кевин Кели, понеже ти пак спомена въпросния мислител, да го наречем, и трансхуманист. Той, между другото, е съветник на Клаус Шваб. Ти като такъв го спомена, мисля, че Николай в едно предишно. А, той е съветник на Клаус Шваб, да. Да. Не знам дали за него знаете също, че той е, освен нещата, за които до този момент споменахме, той също изповядва така едно виждане в философско, наречено датаизъм. Датаизъм, което всъщност идва от дейта, т.е. според него така начената big data, за която много е популярна и се говори напоследък, за него в един момент нещата с живота и с това, което ние представляваме, дори философски погледнато, се състои само от едни информационни потоци. От потоците данни, които се събират, които циркулират, които се анализират. И е много любопитно това, че всъщност дали би могло да има имитация на човешкия начин на мислене или на човешкия интелект, защото аз все още го наричам изкуствен интелект не заради друго, защото така е общо прието. За мен то по същество не е интелект. Защото в интелект има други съставки, които в това конкретно изобретение човешко просто липсват, те отсъстват. Там, например, няма място за, например, за интуицията. Интуицията не може да бъде моделирана, просто защото за нея не могат да се съберат данни. Тоест тя не се подчинява на този дейтаизъм, т.е. не може да бъде, там няма информационен поток. И тук стигаме до нещо друго много любопитно всъщност, за да можем ние да захраним технологията и стигам към Кели, това, което питах преди малко, какво технологията иска
Тя технологията го иска, защото просто ние и го даваме. Тя всъщност може да се окаже, че действително Кели в някакъв смисъл е прав с това, което твърди, че ние ставаме, бих казал, проводник на това да се развиват определени технологии, с това, че просто ние предоставяме себе си, предоставяме своите данни, предоставяме своите мисли да бъдат анализирани. И само преди да продължиш с Кели и Иво, да ви кажа нещо любопитно, което не знам дали може би част от аудиторията ни не е запозната с това. Преди, може би, десетина години в един университет в Великобритания, Кембридж, един поляк започва да се интересува от така наречените психометрики. Има такъв дял в науката, наречен психометрия, което всъщност чрез определени въпросници, които хората дават отговори, и може да се категоризира човек. Да се хванат някои общи неща, които са характерни за човек. Тоест да му се направи профил. Това е тип профилиране на човек. И този въпросният поляк, Михал Косински, мисля, че се казваше, всъщност прави едни пет критерия, казват им Big Five. Пет критерия, които ги нарича Ocean. Ocean са първите букви на тия пет критерия. Първата буква O означава да си измери човека колко е откровен. Т.е. степента на откровенност. Openness на английски. Втората буква измерва степента на съвестност. Колко човек е съвестен. Това е втора димензия, която човека бива категоризиран или профилиран. Третата буква на Ocean идва от екстровертност. Т.е. колко човека е комуникативен. Колко така има в контекста на социалните мрежи, колко го харесва, колко контакти има, колко приятели има там. Това нещо така може да бъде лесно измерено. Следващата буква или следващата димензия е идва от това колко човек е склонен да бъде съгласен, т.е. колко е сговорчив. Колко лесно казва да или обратно колко трудно казва не на определени предложения, които идват към него. И последната буква Н е свързана с това колко лесно човек се раздразне, т.е. колко е невротичен. Нали? Каква е степента му, която може да понесе преди да се изнерви. Значи по тези пет показателя поляк е успял да направи математически модел, който тогава, по времето, когато го е правил, данните в Фейсбук ги е използвал. Първо са ползвали такива въпросници, но понеже фирмата са усетили, че могат да ползват данни, които са свободно налични. В тези времена Фейсбук още не си беше променил политиката за това да не се виждат лайковете на хората, т.е. кой какво харесва. Нали знаете там, ходите, ползвате Фейсбук сигурно, ходиш нещо ти харесва, цъкаш там, лайк, нали? Тук там. И в един момент той успява да постигне модел, който му позволява да категоризира и да класифицира всъщност изключително много хора. Реално всичките потребители на Фейсбук, които по това време не са били толкова много, колкото са днес, но са били достатъчно много. Т.е. той получава една информация, едни данни събира, които са много изобилни. И всъщност успява чрез тип изкуствен интелект, да го наречем, което е алгоритъм, който успява да тунингова или да профилира данните и да настрои по тези пет дименсии съответни коефициенти, с които да категоризира всеки човек. И всъщност се оказва, по това, което всъщност се появява като анализ, като резултат от тези анализи, нещо казва следното. Значи 10 лайка, какво си лайкнал, позволяват на машината да те познава до толкова, колкото те познават твоите колеги. Що за човек си? 70 лайка и те го познават вече така, както те познават твой приятел. 150 лайка са достатъчни, за да те познава машината, да те категоризира толкова добре, колкото родител
познава детето си. 300 лайка са достатъчни, за да те познава, както познаваш любимия си човек, съпруг или съпруга. А каза, повече от 300 лайка, може да се каже, че те познава по-добре, колкото ти познаваш сам себе си. Радвам се, че аз имам малко под 300 със сигурност. Човек трябва да внимава какво лайква. Истината е, обаче е, че, че освен лайковете, отдавна не само лайковете имат, могат да бъдат анализирани, защото цялостното поведение на човек може да бъде анализирано. Колко време, къде гледа, да не говорим камерите, които вече имаме опред на телефоните, които също могат да ни наблюдават, могат да анализират колко време отделяме за неопределена част от веб страницата, било то application, Facebook или каквото и да е. Въобще всъщност това с лайковете е много добър пример, но според мен със събирането на допълнителни данни много по-малко 10 лайка биха били необходими да те познава като родител алгоритъма. И всъщност данните е един от основните компоненти, които подпомагат развитието на изкуствения интелект. Като си има предвид, че началото, както спомена Петър, е 50-те години, а дори има работа теоретична и преди това, от 40-те години за изкуствения интелект, не е имало подходящите условия за развитието на тези алгоритми, защото са липсвали два компонента. Единият са данни, данни върху които да се моделира, и другият е изчислителна мощ. А в момента ние говорихме за закона на Мур, който обвоява изчислителната мощ. Между другото, там има проблем, защото вече стават толкова дребни и мънички микроскопични изчислителните единици, че скоро този закон няма да работи. Не знам дали и вече не е така, не мога да кажа, защото не съм търсил скоро. Но въпросът е, че изчислителната мощ в момента расте експоненциално и има още един много интересен тренд. Той е свързан с това, че изчислителната мощност по принцип се отнема от хората и се централизира в дейта центровете. Тоест, персоналните компютри стават все повече персонални терминали, а цялата изчислителна мощ отива в дейта центровете, където може да бъде спокойно използвана за цели на анализ, където между другото се съхраняват и всичките така наречена дейта, информация, която се събира за аналитични цели. Освен социалните мрежи, ние носим с нас телефони, които издават много информация, дори носим wearables, така наречените, как ги наречем, smart judges, би трябвало да ни помагат да анализираме себе си, като например гривни, смарт-часовници, да, и кой знае още какви неща. Автомобилите ни също дават постоянно информация. Въобще, всъщност ние сме във времена, в която генерирането на данни е от всичко, от всякъде. От wireless мрежите, през които минаваме, и телефоните ни се опитват да се свържат към тях, въобще изключително много източници на данни. И имайки предвид, че живеем във времената на Internet of Things, т.е. предполага се, че все повече свързани източници на събиране на данни, не се предполага, е сигурно. Това е сигурно за момента, че такива източници на данни ще стават все повече. Датчици, всякакви видове системи, които отчитат присъствие или нещо конкретно друго. Но това е много добър, как да кажа, много добър инструмент за въвеждането на все повече решения с изкуствен интелект във все повече области на човек. Тоест, може да се каже, че по един така симпатичен, но представен за нас хората, улесняваш нашия живот, даваш ни някакво знание, което в повече случаи всъщност не е знание, е просто някакви данни наистина. Относно това, аз не знам, между другото, дали хората се замислили, които използват смарт-часовници или смарт-гривни, колко често и до каква степен са им полезни. Какво точно виждат, освен това, колко крачки на ден са направили. Защото голяма част от тях, според мен, не използват за нищо практично тези данни. Съвсем доброволно, по някаква линия на модата, са готови да дават данни.
Още нещо много интересно, което също трябва да засегнем, няма как, това е виртуалната реалност, която всъщност ще събира толкова много данни за нас, колкото всички джаджи, които в момента познаваме и ползваме, не събират. За да присъстваме в един виртуален свят, доста голяма част от моториката, от, как да кажа, включително и сензитивността, всичко това нещо трябва да бъде измерено. Това е нещо, което наистина е предвидено, има план за него и той се въвежда от технологичните компании. И може да се каже, че всъщност много интересно. Прекарването на време в виртуалните светове всъщност ще дава доста информация за реалния свят и за човека. Тоест, странна обвързаност, която човек дава времето си в един виртуален свят, пък той взима от него реалния му живот. То е хем любопитно, хем и страшно, защото в един момент се го казва, че ние доброволно някакси, дори много пъти неусетно, както го каза и ти, без да разбираме, ние захранваме, т.е. даваме фидбек, даваме обратната връзка, която е необходима, за да се тунинговат различни системи, които след това обаче ги, за жалост, се използват за, не за нещо друго, не за да ни помагат, а за да ни контролират. Тоест, тук в един момент стигаме, може би, до едно визионерство, така в кавички пак го казвам, макар че то за хората, които го практикуват, сигурно си е без кавичките. Визията за бъдещето на този свят, което да бъде с един ограничен елит от богоизбрани, богоизбрани пак в кавички, защото те сами се избират. Нали, в случая, нали, нямат те, божественото го са го отхвърлили отдавна като несъстоятелно. Но е подходящ самия израз. Богоизбрани, може би избрани от самия изкуствен интелект, като новото нещо, пред което да се преклонят. И маса други хора, които всъщност нямат да имат особено друго приложение, освен както чухме, нали, това, което е цитата от този Харари, което между другото го има като запис, всеки може да го чуе. Нали? Това са негови думи, не е някаква манипулация или някой друг да му ги е сложил в устата. Той самия ги казва в едно негово интервю, което наистина звучи доста стряскащо, доста смущаващо, меко казано. Но въпросът е, ние имаме ли в случая нещо, което можем ли да противодействаме? Кое е реалното противодействие на едно такова не особено приятно бъдеще, да го кажем? Тя част от темата ни, даже така и в самото заглавие, там сме го нарекли ограбено бъдеще. Значи ние как да си върнем бъдещето, за да не бъде ограбено? Аз си мисля, че понеже много пъти тези теми въобще хората подхождат като нещо много далечно и само си говорим, беше много хубав пример за това, че за светлото бъдеще, нали, още 30 години ще откриеме реактора, който ще ни дава колкото искаме енергия. Още 30 години вече ще летим, още 30. Нали, стана дума, че да, минали са повече от 30 години, нали, от последното пророчество, нали, което е направено в тази посока, но както се вижда, има и други закони, които като че ли забавят нещата. Но за мен е много важно хората да не ми изглежда много далечни тези неща, защото има много голяма опасност човек да обрече децата си, примерно да живее в такъв вид реалност. Не знам кой е пробвал виртуална реалност, но определено не е начин, по който бих искал аз да работя, примерно. Или въобще, със сигурност аз не отричам, че има и полезни, има определени полезни специализирани неща, в които може да е полезно, но да си играеш игри, общо дето да живееш в това нещо, би било изключително пагубно върху психика. Може би е ценно хората се замислят, че сега изборите, които правим или въобще начин, по който гледаме на този проблем, той ще определи на бъдещето на нашите деца. Реално те как ще живеят? Дали ще имат един истински пълноценен живот? Или ще ги обречем в един такъв, нали, страхотен живот? Дори имаше един комик, който беше така се снимал, нали, за великото бъдеще с един VR сет на... и седнал до туалетната си чиния в къщи, затворен в туалетната чиния и как всичко е много красиво и прекрасно. Нали? В този смисъл тези неща са изключително конкретни. Аз си мисля, че
Едно от нещата, може би първото, е човек въобще как възпитава първо себе си, след това децата си. Ли ти каза за този Ювал Харари, за датеизма? Много интересна гледна точка. Защото пък четох и има много такива и нали, трансхуманисти, които пък се определят чисто религиозно като агностици. И много интересно се бият двете. Едното е да имаш много информация, но има неща, за които ти не искаш да имаш информация, не знаеш, не те интересува, нали, както смъртта, какво има след смъртта, не те интересува, не искаш по никакъв начин да знаеш. И може би това е един от големите проблеми на хората, че не искат да знаят. Въобще този агностицизъм, който хем от една страна всички сме много, много, много информирани с всякакви факти, които всички знаем, че едни факти без тълкуване, без да се поставят в контекст, те са абсолютно безполезни. Те абсолютно нямат. По-скоро човек ще почне да има това, да си мисли, че разбира, да си мисли, че знае всичко. В един момент и човек има опасност да стане изкуствен интелект. Какво имам предвид? Нали сте забелязали? Говориш човек, който той не говори, той просто говорят определени, така, чисто е програмиран на определени словосъчетания и неща, които са му били влияти преди това. Така че да има опасност и самите хора да станат вид изкуствен интелект, просто да няма мисловна дейност. Това, което казват, да бъде просто това, което е общо прието, това, което се казва, това, което в момента е истината. Нали, защото тя истината се мени и за момента има определена истина и посока, която ти трябва да следваш. И затова си мисля, че първо хората трябва те да престанат да бъдат агностици, защото решенията за тези проблеми, те са точно в това измерение, което ние му казваме, нали, агностици. Не искам да знам, нали, не искам да знам какво има там. А там са решенията. Всъщност там е пътя за истинския трансхуманизъм. Натам трябва да се запътим. Не просто да се усъкати, защото това е вид усъкътяване. И това тотално усъкътяване. Дори вижте едно дете, нали, едно дете колко така са му дадени неща и въобще и като, нали, всеки родител или въобще всеки човек вижда в едно дете колко неща има положени, чисто като способности, и това не е, то се има вътре някакъв свой source код, с който се е родил, то има детето въобще като същност е нещо много изключително. Докато другото, дори тези изкуствени интелекти, те са като едни, освен огромни калкулатори или някакви, се опитваме да направим Франкенщайн, възрастен труп да съживим, нали, който е умрял отдавна. Което е много интересно, тази разлика между детето и... Знам... Много интересно. Извинявай. Да, да, давай, давай. Просто се замислих, ако отидем в едно бъдеще, което е извън биологично, как ще се размножаваме като хора? С копипейст под някаква форма или с нещо подобно? Доста, доста, доста странно виждане лично за мен. Силно от разстояние просто хората. По програма. Да. 3 часа. Още 3 броя. След това. И сега знаете, нали, вече има много така с развитието на технологиите. Вече хора правят виртуален секс. Нали? Има такива, да, с помощта на VR сетове и още по-усъвършенствени, вероятно, инструментални средства. Реално те си мастурбират, но му викат виртуален секс. Нали? От което очевидно е, че няма как да се роди плод. Тоест няма как да има потомство. Тук също е въпрос дали всъщност трансхуманистите имат нужда, имат желание за възпроизвеждане. Защото това е интересен въпрос, който трябва да бъде изследван. Ако нямат такъв, това е доста противоречиво на човешката природа като цяло. И тук друг е въпрос, наистина, дали те искат да бъдат въобще хора от човешкия вид или всъщност наистина целта им е да бъдат нещо повече от хора, което най-вероятно е факт. Но вижте, аз смятам, че позицията, която имаме ние, е много важна. Има и друго нещо, което обаче си мислех. Как е възможно човек да отстоява позиции, които са свързани с технологично развитие, в наистина една технологична ера, в която живеем? Как можеш да противостоиш на нещо, което виждаш, че не е добро, като просто се изключиш? Възможно ли? Защото ето и ние, както и друг път сме споменавали, използваме социална мрежа, в която искаме да изразим своето мнение и своята позиция. Не можем да бъдем напълно изключени. Ето и ние в момента захранваме с данни също алгоритми, с нашия глас, с нашата реч, с нашите лица.
Но можем ли да работим против една система, ако просто не сме част от системата? И къде е всъщност, това е може би въпрос към вас, каква е тази позиция, която е извън системата, но пък не използва системата, за да се бори с нея? Може би, да, много хубав въпрос, между другото поставяш. Може би трябва да бъдем или да се разглеждаме като тип троянски кон в системата. Нали, както Троя беше превзета от помните, нали, в мита за... Тоест, не знам дали само мит бил, може и така да била и реалната история, но за превземането на Троя с помощта на троянския кон. Така, вероятно и не само ние, вероятно и други има като нас. Нали, хора, които искат всъщност не просто да се изключат от системата по този буквалния начин, защото буквалния начин на изключването от системата не би довел до нищо повече от това, което ние така или иначе за себе си имаме като виждане, като схващане, като мироглед, като концепция и начин на живот. Но целта на това, което правим и друг път сме го казвали, то е да стигнат тези идеи, които за нас са добри, да стигнат и до по-широк кръг хора. Така че, какво по-добро място за това, освен точно тези същите медии, които обаче за мнозина други не са сложени с тази цел. Тоест, в случая, ако мога ти отговоря директно, ние да, участваме в една социална мрежа, в нея в момента се излъчва и нашето предаване, Българи медия, изпанел, но ние го правим с определена цел. Аз, откровенно казано, не използвам тази социална мрежа за абсолютно нищо друго. Това е единственото нещо, за което използвам тази социална мрежа. Тоест, тя за мен е тип медия, която може чрез нея да достигнем до определени човеци. Защото това за мен е разумното ползване на една такава медия. Всяко друго ползване всъщност е не ползване на човека на медията от човека, а ползването на човека от медията. Да, аз си мисля, че важно да знаем, че ние гледаме медията, ама и тя нас не гледа. Или гледаме социалната мрежа, тя нас не гледа. И дори беше много оценен този пример с лайковете. Бе, човек да не лайква всичко, да внимава какво лайква, да не лайква или да не... Или това го казвам точно като... Нали, има определени неща, които човек просто е така, вижда нещо и веднага се пали и действа, но... Наистина, според мен е много важно да има нова концепция. Нали, как ти кажа, че тази система, в крайна сметка, ние сме много по-висши от нея. От нея там AI, каквото и там да му кажат, то е абсолютно нищо в сравнение с човека, с това, което е вложено в човека. Но е важно, че ние трябва просто има нужда от нова концепция как да се използват. Нов начин как да учим децата си, как да използват тези мрежи. Въобще едно много по-осъзнато и нали... Да, не е решението да се откачиш от всичко. Напротив, те хората все пак са в тази мрежа. И все пак идеята да има някаква гледна точка, която да помогне. Иначе обричаме хората да виждат само това, което те дори медията, нали, което определени кръгове искат. Затова според мен е много, много важно просто някакъв нов вид поглед и дори да се търси в тази посока. Да, човек си задава въпроса, много интересно, какво ти помага една машина и какво не ти помага и какво всъщност може би те ограбва, защото тя го прави вместо тебе. Това е много важно, човек си задава въпроса, какво нещо тази машина прави вместо мене, което ми ограбва мене. Аз, нали, това са неща свързани дори с паметта ни, с използването на тези способности, които са ни дадени. Много пъти ни е по-лесно да хване човек нещо там, да му изплюе някакъв резултат, да не го мисли дори. Но е много важно това, което ни е дадено точно тези способности, които са, те надвишават многократно всичко. Точно заради това, че имаме и другото измерение, за което хората не искат да знаят. От него може да се черпят много неща, много идеи, въобще то. Но е много важно точно това да просто да си смениме начина на навиците и да се замислиме какво точно това ти помага и да си, защото помага ти за нещо те ограбва. Нали, какво ти даваш, какво ти се взима, след като ти се улеснява. Нищо не е лесно в този свят. Мисъл, това само да завърши тази част, че живота е сложен и труден. Ако ти е прекалено лесно в определени неща, може би нещо се взима от тебе.
Това е вид залагалка. Просто нещо ти даваш. Да, ти може би говори за потенциалите, които всеки един от нас има като способности, но както самата ни физика и биология така е създадена, че ако не се практикува определено нещо, то закърнява. Знаете как, примерно, мускулите могат да атрофират, дори когато само човек е с гипс, примерно, за месец или 45 дни, колкото е обичайният срок да се постави гипс при някакво щупване, като си свали гипса, се оказва, че там, където има преди това мускула вече го няма. Тоест, той тепърва трябва отново да се практикува, да се прави физиотерапия, да се правят определени упражнения, т.е. да се ползва този мускул, за да се регенерира. И слава Богу, се регенерира, факт. Нали, може би мнозина от опит това са го видели и в собствения си живот, за собственото си тяло. Но това дали важи само за физическото ни тяло, аз съм убеден, че то важи и за нашите други способности, за които ти говориш. Значи, ако ние не ги практикуваме, те си закърняват. Те си остават като един нереализиран потенциал. А как да си реализираме потенциала, ако нямаме желанието или волята или целта дори да се потрудим в някаква посока? Ако машините могат да направят всичко за нас, както между другото, истината е, че съвременният човек, човека на 21 век, е станал страшно мързелив. И до голяма степен и това е причината, поради това, че му е удобно в много отношения организиран живота с помощта на всякакви технологични подобрения и инструменти и джаджи, с които си ползва и с които си служи. Ми, всъщност, не закърнява ли точно тази способност на твореца, на творческото в нас или дори търсенето на този тип трансцендентност, която е истинска? Защото ти много хубаво каза преди малко за трансхуманизма и трансчовека, да, че то всъщност може да се изпълни. Ама дали посоката на тази, която ми е зададената от Клаус Шваб и от неговите съратници, от него от така начините технократи и технокрация, която се опитва да постигне, може би, едни съвсем други различни цели. Защото според мен големия проблем е, че от това, което е било преди тези революции, така наречени, технологични, когато човек е познавал и е търсил откровението с висше, т.е. се търсил трансцендентността по вертикалата. Знаел е, че откровението ще му се даде там, когато човек застава и когато го търси и когато е благодарен. Нали, този тип трансцедиране е свързано с търсенето не с бягането от знанието, а с търсенето на познанието. Те са ги наричали даже тогава не агностици, а обратното – гностици, гностицизъм. И хора, които са виждали, търсили и вярвали в една абсолютна истина. Тоест, те са приемали, че има абсолют, към който те трябва да се стремят и чрез който да се коригират, когато правят неща, които не са адекватни или когато тръгват в някаква грешна посока. Това според мен след тези революции се транспонира, така да се каже, и отива от посока вертикала, става в една хоризонтала, това, което и в началото споменах за светлото бъдеще. Когато всъщност божественото от трансцендентно става иманентно. Тоест, да, Бог е сред нас, божественото е в природата, оттам се раждат и философиите и идеите на пантеизма и на много други философски течения, които в момента са доминиращи в света. Дори за мен така е много странно, че дори и много християнски течения хора, които се считат за последователи на Христос, дори много от тях са приели много от идеите и на рационализма, и на много от тези трансхуманистични схващания, дори някои от тях вярват, че това е абсолютно окей. В смисъл, това е начина как Бог да ни запази, да ни развие. Това е бъдещето и това е прогреса, който е зададен от самия Бог. Чували ли сте такива неща? Виждали ли? Сигурно са ви познати и на вас. Да, това е... Чувал съм за такива схващания.
че това всъщност е наистина следващата стъпка на еволюцията на човека, която е съвсем естествена, зададена, вдъхновена, благовдъхновена стъпка. Избавление на човечеството един вид от това, в което в момента съществуваме, което не е задоволително. Но това е, как да кажа, отново едно, би го нарекал, избавление по хоризонтала. Тоест, това е решение на проблем по хоризонтала, макар и да изглежда по различен начин, може би, да други хора. За мен това е наистина решение по, как да кажа, не изглежда лесно решение, но е възможно по-лесното решение, може би. Някакси бягството от отговорност за някаква степен. Пренасянето на отговорността върху алгоритмите, които още от сега казваме, те са много по-добри от нас. Те са много по-добри от нас, обаче съществуват проблеми, които са свързани с това, че ние не можем да разберем как те стигат до резултати. Ние не можем да разберем как те взимат решения. И това е все по-осезаем проблем. Тоест, ние сме склонни да доверим до голяма степен все повече части от нашето битие в едни алгоритми, които ние не разбираме. Ние разбираме как сме ги започнали, но как те се развиват и как те взимат решения, не знаем. Ако не можем, ние не можем да ги контролираме, няма ли риска те да започнат да ги контролират? Ами да, и тук има и други, още няколко въпроса, които си записах, докато говорихме. Относно, те са морални характеристики, да ги наречем, относно съвест, относно отговорност. Ако започват тези алгоритми да участват все повече в нашия взимането на важни решения в нашия живот, което според мен е и целта на тези групи хора, за които говорихме. Аз не съм голям фен на конспирациите, но това е просто факт. Кой ще носи отговорност от грешни решения, взети от алгоритмите? Алгоритмите могат ли като субект да носят отговорност? Или трябва да носят отговорност програмистите, които са ги създали? Или компаниите, които са ги създали? Или правителствата? Според мен има потенциала да не се носи отговорност за вземането на решения. И когато говорихме и за съвест, преди малко отново този, как да кажа, тази категория, тя отсъства от един алгоритъм. Алгоритъмът няма съвест. Той има определен модел, който взима решение. Тоест, или поне аз не съм чувал, поправете ме, ако вие сте чували за алгоритми, които включват в себе си категорията съвест. И други, вероятно други също категории, просто не съм разсъждавал твърде много. Но вероятно има много неща, които трябва да бъдем предпазливи с тях, трябва да бъдат наблюдавани, трябва да бъдат коментирани, изваждани на светло, обсъждани, контролирани пак отново. Така. Се мисля си, че много от тези неща, които Иво ти спомена, се правят за наше добро. Или както всички въобще много тези концепции, всъщност, идеята ми е те да, ето, взимат ти се всички възможни биометрични данни, нали, като се оказа, нали, имаше голяма конспирация за чипове, но се оказа, че наистина има такива умни хапчета, които се разработват да ти дават информация, дали си ги взел и така нататък, но идеята е, че цялата тези данни, това се казва, но то е за твое добро. И наистина е това прехвърляне на отговорността, просто това започва да прилича една огромна тоталитарна система, едно непрекъснато, как кажа, въобще и следене, но и въобще точно да, взимане възможността на човека, той да решава и това, което е нашата власт, това, което ние, да, ние имаме съвест. Това е една машина, примерно един автономен автомобил, който кара и просто той примерно преценява в тази ситуация кой да умре, нали, дали шофьора, дали пешеходеца. И това са много неща, от които ако човек абдикира като позиции и след това, но те пак служат на точно определен вид върхушка, определен вид, как стана дума, хора, които и говорят съвсем явно. Дори това на Харари, аз го срещнах в 2-3 интервюта, което го казва. В смисъл, изглежда, това не е нещо, което му е штукнало тогава, е нещо, което, нали, той натъртва, че е като просто решение. Решение за безполезните хора. Въпросът е, безполезни ли сме човеците и въобще това връзки дори с работата, че ето машините може да вземат работата. Това според мен е въпрос, който и самите хора трябва да си зададат. Дали са безполезни, къде е полезността и дали
наистина не са влезли в този мързъл, който наистина стават безполезни. В смисъл, не стоят на позициите, на които би трябвало да стоят. Защото да, кое е по-вероятното? Всъщност да дойде прекрасното, перфектно бъдеще и всичко да е наред. Не, по-вероятното е да не дойде хубаво бъдеще, а нещата наистина много да станат, много тежки, изключително тежки. Това е по-вероятното. Когато човек е в такава позиция, когато всъщност оставят други хора да решават за неговото бъдеще. Има още нещо, Ники, което е точно в тази посока. Реално погледнато, ние сега в момента не можем да съдим за резултатите, както не можем да съдим и за типа решения, които ще трябва да взимаме, когато тези платформи, които все още не разбираме, започнат да взимат все повече решения от нас. Тоест, можем да си представим, че всъщност след известно време ние ще трябва да взимаме решения, които не можем да предвидим в момента. Може би звуча като някой антипрогресивен, не знам каква е думата, всъщност човек, но реално ние не можем да предположим дори в какви ситуации ще бъдем поставени в бъдещето благодарение на такъв тип системи. Аз си мисля, че ако не се събуди човечеството и хората, действително има риск да се случат нещата, за които въпросния Харари пророкува, така да се каже. И понеже ти спомена за импланти и за подобни неща, значи на последния форум в Давос, който завърши миналата седмица или по-миналата, съвсем скоро беше, там имаше едно интервю с CEO-то на един от големите производители на смартфони, Nokia, който се казва Пека Лундмарк. И по негово твърдение и негови очаквания, и той казва, буквално го цитирам, че до 2030 година смартфоните ще бъдат имплантирани директно в тялото. И това ще съвпадне най-вероятно и с очакването за новата 6G технология, която до края на това десетилетие ще бъде пусната в действие. Както казваше един приятел, ще могат да шатдаунват, когато си искат. Да, като е имплантиран смартфона ти в тялото, тогава вече дете се вика, даже няма нужда да си го вадиш от джоба, нали, да го поглеждаш. Буквално той може би ще ти говори директно, ще имаш и така начиния, нали, интерфейс с мозъка. Така че дете се вика, всичко за наше удобство. Но това, примерно, погледнато в момента може да звучи на някой странно. Обаче, ако погледне един човек преди 30 години, това, което правим в момента ние с някакви странни неща в ръцете, също би изглеждало достатъчно или по същия начин странно. Тоест, това, че в момента нещо изглежда странно, въобще не означава, че няма... Няма да стане или че невъзможно. Чухването ми, да, в реалност. Тоест, реално тези неща, за които ние говорим, нали, ти преди малко спомена, че не искаш, нали, да влизаш в зоната на конспирацията, но то даже не е конспирация, защото те не се и крият. И те директно си ги заявяват тия неща. Има и нещо друго. Всъщност това са дори методи за въвеждане в, как да кажа, в съзнанието на хората. Тоест, когато една чисто нова идея се появи, тя обикновено събужда съмнение в хората, когато няма предварителна информация за него. Когато обаче съзнанието е подготвено с тази идея предварително, захранвано с определени части в период от време, тогава тази идея се приема по-лесно. Това е част от, как да кажа, инструментите за информационна война или въобще манипулация, които се използват масово навсякъде. Така че би било хубаво да го имаме предвид, че всъщност въвеждането на такива дори футуристични виждания в света всъщност е първа стъпка към реалното им реализиране по-напред във времето. Другия, може би по-близък, така, по-близък времеви прозорец, хит, който също в Давос споменахте, за така начините умни дрехи. Значи в дрехите, които носим, ще почнат да се вграждат съответни технологии, които да следят, и те ще пак са за наше добро, разбира се, ще следят колко ни е кръвното налягане, ще ни, може би, подсказват по съответния начин, кога трябва да си пием хапчето, за едно или за друго. Умни дрехи с RFID и други технологии, естествено, вътре в тях.
които ще се, те ще се отчитат където трябва. То ще си генерира тези данни, за които преди малко Иво говореше. Те си имат цял клас генеричат машинно генерирани данни. От интернета в Things, т.е. интернет на нещата, ще се бълват все повече такъв обем данни. Така че това, което има нужда изкуствения интелект, за да се създават все по-добри модели, в смисъл все по-близки до някаква реалност, ще бъде на лице. Значи ние този поток данни трудно можем да го спрем, просто защото всеки човек е зарибен, така да се каже, да използва новите технологии. Нали? Сега защо моят съсед, че има умна дреха, пък аз ще ходя с проста дреха? Нали? Трябва да си сложа и аз умна дреха, защото иначе ще изглеждам изостанал. Както ти каза, може би рискуваш в един момент да те гледат като някакъв такъв от миналото човек. Нали? Архаичен, изостанал. Нали? Такъв, който не е в крак с модата или с тренда. И всъщност това очевидно е нещо, което няма как да бъде, може би, на този етап спряно, ако наистина хората не се освестят, т.е. не започнат да разбира, че това не се прави с добър мотив. Т.е. мотива за цялото това нещо не е това, което се представя. И между другото, тези технологии, те винаги първо намират време в цялата история на човечеството, ако се повърнем назад и погледнем. Първо тия технологии отиват къде? Отиват за някаква война. Нали, те първо се използват срещу човек. Дори атомната енергетика, знаете в момента колко е полезна от една страна за това да генерира електричество и колко от друга страна, всъщност първото и приложение е било да се хвърля атомна бомба. Другото и приложение и до ден днешен е да се държи целият свят в шах. Знаете и в момента кризата в Украина, нали? Дали някой няма да му хрумне да натисне там копчето или копчетата или да вкара кодовете, които са да се задвижат определени, да се стигне до ядрена катастрофа. Дори днес, не знам дали чухте, имаше такова изказване от страна на не мога да кажа на каква позиция човек от Руската федерация, който казал, че всъщност ракетите Сармат нямат нужда от решения да преминават през България. Да, имаш такава реакция заради това, че не сме допуснали Лавров да прелети над България, за да стигне до Сърбия. Да, имаше такова нещо, мерна го днес като информационния поток. Но да, действително, тези, между другото, те са трансконтинентални ракети, които могат да летят, доколкото знам, на много десетки, 18 000 км и нещо такова. Тоест може да прелети половината свят. И действително това е нещо, което военните ползват и държат да си го кажат, за да се внимава. Ами аз не знам, за това не се говори също много, но не мислите ли, че дори като говорим за изкуствения интелект, всичките такива военизирани разни дронове и подобна техника, в момента всъщност Украина има една прекрасна, бих казал в кавички, естествено го казвам, и ние сме казали многократно, че за нас въобще това безумие там трябва да се прекрати моментално. Друг е после, че това, че ние го казваме, не го чуват, за да се случи. Но това не е ли една прекрасна арена да се тестват всичките нови разработки и технологии, както от страната на Русия, така и от страната на Запада. И всъщност се окаже така, че от цялата работа накрая ще пострада и ще бъде до голяма степен потърпевш украинския народ и хората, които живеят в тази територия. Защото според мен и в момента там, макар и да не се оповестява, това в медиите има доста нови, иновативни разработки, които са базирани и на изкуствен интелект. За водене на бих казал, и на интелигентна война. Когато всъщност се минимизират въобще участието на хора и като казвам, изкуствен интелект няма предвид тези дронове, които са безпилотни, но някои с джойстик от някъде ги управлява, т.е.
има човек, който ги командва, а говоря за напълно автоматизирани такива средства за поразяване, средства за убиване буквално. Защото в една война ти търсиш да разрушиш и да унищожиш този, с който воюваш, да удариш неговите съпротивителни сили, т.е. за да може да го победиш. Това се случва всяка една война. Още така, повече, тази... Минявай, Петър. Така че тези технологии за мен те със сигурност първо си се прилагат там. И след това вече в един момент става, така да се каже, за гражданско ползване. Но всъщност какво има гражданското ползване, освен екстрите, за които споменахте, които ползваме като улеснение и удобство в живота ни, големия проблем всъщност е контрола, който се налага върху цялото човечество. Вие виждате в момента какво става в Китай, например. Ние сме го споменавали и друг път, като пример за система и за държава, която не се церемони много със своите граждани, със своето население. И абсолютно ги... Знаете, че до скоро 20 милиона Шанхай беше в безпрецедентен локдаун заради това, че е решил някой в Китай, че трябва да има zero COVID политика. Тоест, не трябва да има нито един болен от това респираторно заболяване, което само по себе си е абсолютно налудно. И такова нещо никъде няма как да се реализира. То няма как да стане просто, защото това е все едно да кажем, значи няма да има повече грип. С подобна политика и подобни амбиции бяха и в Австралия. Днес четох, между другото, информация, интересна статия излезе. Затова, че в момента в Австралия първото тримесечие смъртността, общата смъртност, се увеличила с над 20%. И самите австралийци са в момента стресирани. Те са една от най-вакцинираните нации. Там знаете какво се случваше по времето. И те имаха така zero COVID политика, която искаха да абсолютно да няма на континента грам COVID. Знаете ли с Джокович какво се случи, как го изгониха като мръсно коте, като опасен, и той беше опасен в случая, и който беше абсолютно ясно. Те сме го казвали друг път, но със сети просто момента да го мъкна, защото и това според мен също има някакво отношение към днешната ни тема. Другият въпрос е, че Zero COVID политиката в Китай е също един добър, как да кажа, добро оправдание, за да се покаже до каква степен сме зависими от Китай. Това вече е геополитика. Но всъщност те имат добро оправдание да покажат на целия свят, че ако искат, можем да стоим и да чакаме за всички продукти, които се произвеждат там. А те не са малко. Много голяма част от тях са технологични продукти. И реално погледнато, ние сме доста зависими. Така, говори се за зависимостта към Русия, но за това нещо, където всичките ни джаджи и въобще всичко, което има, се произвежда там, това не се говори много. Имаше някакви опити да се пренасочат някои неща там. Но да, така е абсолютно. Не, но то за това не се говори, защото никой не иска да му спрат дрогата. Да. Нали? Наркомана, ако му спреш дрогата, той изпада в, как се казва, състояние на абсистент. Да, и което в един момент не му е никак добре. Затова тази тема е тема табу. Не е тема табу в българи медия обаче. Така че ние сме свободни от това да споделяме, защото ние не търсим този тип независимост, който всъщност хората им се искат. Те се опитват през цялото това време, за което днес говорихме, търсенето на постигане на изкуствени интелекти, на свръхчовек или суперчовек. Даже някои от техните изследователи говорят за така начата точка на пречупване и точка на сингуларност. Тя така се нарича, когато изобщо и самите те не могат да предскажат какво ще се случи. Дори бъдещето става не толкова светло, а става неясно. Защото ако се стигне до такава точка на пречупване, а това е точката, когато един изкуствен интелект е способен сам да се усъвършенства. Тоест да си подобрява и самата изчислителна мощ и алгоритмите, които са първоначално били заложени в него. И не случайно се използва понятието, което по принцип е понятие в математиката, се ползва. Става дума за функция, която се прекъсва, прекъсната функция, точка на сингуларност. Става дума и в физиката, там пък се ползва, много интересно, за черната дупка. Това е точката на тъмната материя.
която всъщност има такава невероятна маса, че привлича всичко. Дори светлината не може да премине от там. После има такава притегателна сила, черната дупка, защото масата в нея е с безкрайно, може да си го представим така, с безкрайно тегло. Безкрайно плътна маса. И същото понятие го използват и за този евентуално потенциален бъдещето момент, който технологията на изкуствения интелект изведнъж се отприщи. Тоест, тя започне да се самоусъвършенства. И това не го споменахме също в разговора, и понеже времето ни напреда, много други неща няма да успеем да споменем. Така че вероятно ще направим и цикъл предавания. Казвам го и за нашите зрители, защото тези теми са изключително важни, а много трудно да се покрият, защото имат страшно много аспекти в тях. Ние в момента успяхме да зачекнем буквално и малка част, но се надявам, че поне сме предизвикали, ако не нещо друго, поне внимание. И хората, които ни гледат, и тези сега, и тези в бъдеще, да бъдат малко по-внимателни с това, което правят и което мислят и което търсят. Защото се сещам за сентенцията, която казва, че спасението на давещия се е в ръцете на самия давещ се. Много пъти не е въпросът да чакаме някой непременно доброжелател, който ни хвърля спасителния пояс, защото може и да няма такъв, или да не се яви по този начин, както ни се иска. Така че колеги, приканям ви, ако имате неща, с които искате днес поне нашето предаване, днешното да го заключите, като заключителни думи, като есенцията на това, което така сте приготвили да споделите, а пък се надявам и в бъдеще, ако имаме възможността, да си продължим разговора. И вода. Да, виж, аз знам, че в историята на човека отдавна това любопитство да погледне нещо, което не е за него или не му е дошло времето, съществува. И в историята на човечеството това е довело хората до все по, как да кажа, слаби състояния. И тази нездрава любопитност да проверим какво ще се случи, без да имаме възможността да контролираме или възможността въобще да предвидим резултатите, е много опасна за мен. Иначе на фона на целия разговор той наистина беше обемист, хвана доста теми, по-малко влезе в дълбочина на тях, но мисля, че е едно добро начало и за други разговори. И смятам, че може би най-важното от този разговор е за мен това да не оставяме нашия интелект, да не го захвърляме, да не го подценяваме и да не оставяме нашата отговорност на други хора или машини. Защото ние сме тези, които сме отговорни за нашия живот, за нашите мисли, за нашите дела, за начина, по който гледаме на всичко около нас. И ние сме тези, които бихме могли да определяме бъдещето си, ако имаме такава позиция. Аз искрено вярвам в това. Благодаря ти. Благодаря ти, Иво. Николай? Моите така заключителни думи. Наистина много, много интересни неща има, които и те първи да се покриват тази тема. Да не се предоверяваме на това светло бъдеще, което ни се обещава. Решението на проблемите, въобще на всички тези неща, които има да се решат и които стоят, те няма да ни дадат от машини, просто от поредната нова технология, която ще улесни. И по-скоро дори да мислим за тези неща като патерици. Нали, дори знаем, има хора, които нали, като им липсва определен орган, им се слага протеза. Много тези неща са точно това, те са вид протези. Въпросът е да не си заменяш истинските дадености, това, което ти е дадено като възможности, като капацитет, да не си ги урязваш и да ги заменяш ни протези, които те нямат, те не могат да достигнат това съвършенство, което на нас ни е дадено във всеки един аспект. И да, трябва много критично мислене спрямо тези неща. Технологичните гиганти, всички тези хора
Да, и те са подмамени от цялата тази идея да видим какво ще се получи, дали може да създадем ние Бог. Защото дори има така, има дори такива, директно се казва от определени трансхуманисти, че ето ние създаваме Бог. И въобще тази идея, че човек е създал Бог, е не е така. Не е така, защото всъщност Бог е създал човека, Творец е създал човека. Затова и всяко нещо, което ние сътворяваме, което не почива на определени, защото ние сме вторични творци, ние творим според това, което ни е дадено, и ние да, може да видим как ни наподобяват нещата, които имаме. Те наподобяват на това, което вече виждаме. И това е много хубаво, че сме вторични творци, но Бог не може да го, не може да го сътворим. И дори би казал да внимавам, защото много, или човек може би да се замисли колко от нещата, които има като идея, всъщност са му били вменени от определени, както стана дума за определени филми, определено въобще нагласа спрямо живота. Откъде ще ти дойде това добро, което ти търсиш? Откъде ще дойде? От, ето, добрите учени, те сидят, мислят как твой живот стане перфектен, да стане най... Не, това е тотално погрешно. Дори имаме една технология, която ние сме били всъщност много по-голямата част от времето си като човечество. Това е на семейството, на рода, на тази памет, която всъщност се предава най-точно, устно дори, в смисъл като неща, които, да, това може би не е тая информация, която в момента сме задръстени, но виждаме дори ефект от това, как дори и на децата им става трудно да се оправят, каквото и да е, дори в един момент не искат да се занимават. Много хора ще кажат, аз какво ще мисля това, ето говорите ви, аз сега да мисля, не мога го мисля дори. Така че да, може би една добра диета. Диета и да се търси не информация, а знание, познание. Точно важна е тази среда, която е естествена среда за човека. Тя не е виртуална. Тя е с други човешки същества, които изповядват, които имат такова поведение, което е да са самите те, да са, как да кажа, водещите, а не определени машини, алгоритми и така. Мисля, че тази посока си струва човек да се замисли. Дали самия той не е станал малко или много изкуствен интелект? Дали не говори там с определен така набор неща, които просто изстрелва абсолютно без никаква мисъл? Дори малкото мислене, малкото напрягане и търсене е полезно. Аз това бих казал като завършък. Наистина е много голяма темата, но мисля, че това е полезно. И благодаря много за поканата и така за събеседниците. И аз ти благодаря, Ники, за ценните неща, които днес сподели. И наистина мисля, че трябва да направим цял цикъл предаване, защото много от нещата останаха непокрити, но просто няма как да съвместим. Времето, аз за това ще бъда кратък с това, което ще завърша като финални думи. Аз бих призовал нашите зрители да не търсят божествената частица чрез колайдера в ЦЕРН, защото там няма да открият. Нали? Те там твърдяха, че са намерили божествената частица Хиггс, но реално всъщност дали това са намерили и се опитват да отворят портал за определени други сили, които да навлязат в измерението на нашия свят, това е по-интересен въпрос, но това може би е също отделна тема, която може би ще направим един ден, ако времето ни позволи. Бих завършил с нещо, което може би като звучи като анекдот, то си и беше до голяма степен такова. Моя асистент по изкуствен интелект в университета, когато започнахме да изучаваме този предмет, понеже съм завършил информатика и това беше част от програмата ни, когато учих, когато бях студент. И той още в първото ни то не беше лекция, защото беше асистент, на първите ни упражнения и каза така. Каза, вижте сега, колеги, аз съм ви асистент Еди Койси, забрах вече името му, но аз съм Еди Койси и ще ви преподавам по изкуствен интелект. Обаче ще започнах с това да ви кажа, че изкуствен интелект е за тези, които нямат естествен. И това си го каза сам така в прав текст и тогава естествено всички ние се засмяхме. И казвайки това, аз естествено, нали, го казвам в кръга на шегата, защото тук стана ясно, че изкуственият интелект има своето и добро приложение. Но приложението му е добро само в степента, която не усъкътява и не ощетява всеки един от нас да развиваме своя естествен интелект.
Така че аз с това бих завършил. Призовавам наистина нашите зрители, които сега ни гледат на живо и тези, които биха ни гледали предаването и в бъдеще на запис, не ощетявайте естествения си интелект. Защото имате много неща, които бихте могли да развиете като потенциал и да реализирате. Защото нереализирания потенциал си остава загуба. Не позволявайте да ви ограбят бъдещето с насаждане на революционните мисли, които водят съвременния свят от последните няколко века. Защото с революция не се постига истински прогрес. Революцията винаги е някаква точка на прекъсване, точка на прелом и точка, която всъщност не води към нещо по-добро. И ще завърша с една сентенция, която сте чували казана от Владимир Илич Ленин. Нали? Той казва, религията е опиум за народа. Аз обаче бих добавил, че всъщност и това, което показва и самата история след това, че не религията, а революцията е опиум за народа. И винаги е била. И откакто всъщност са започнали тази епоха на революции, и технологични, и всякакви, човек все повече не знае кой е, губи себе си, но пък е в такъв неспирен революционен плам, който всъщност счита, че това е, което го държи жив. Не, това е просто опиума, който ако престане човек да взема и се усвести, да, трябва да премине през определени такива трудни моменти, но да разбере, че пътя към истинското развитие никога не е революционен. Сега в момента могат да заливат с всякакви революционни открития, откъде ли не. Но аз бих посъветвал всеки един зрител да потърси пътя на своето естествено израстване и развитие, което в никакъв случай няма да бъде революционно. Благодаря още веднъж на моите гости. Благодаря и на всички зрители, които са останали до този късен час. Пожелавам ви хубава вечер и всичко добро!